Здравейте хора, аз съм Микаел, както знаете днес е нова година и сега ще ви покажа моето облекло. Така, първото ще започнем ето с тази тениска. Второто ще е ето този панталон. Ето, може да го видите и ето тази жилетка. Нито на Nike, само да... И ще облека ето тези къси чорапки. Сега, само да ги видите. Черни и къси. Оп. И сега ще ви покажа. И така. И сега ще ви покажа колко стихота само съм си взел. 1, 2, 3, 4. Това са хелове. 5,